В това видео искам да ви разкажа причината, поради която аз на 19, но до този етап по живота си, аз никога не съм пил алкохол през живота си. И как точно родителите влияят на малките деца и до каква степен малките деца копират всичко от тях. Защото не ме разбирате погрешно, аз ходя на дискотеки, забавлявам се мега много, мога да стоя до 6:00 на дискотека, имах уникален бал, но просто аз не пия. И историята каква е? Един ден бях с нашите на някакъв плаж, на някакво море бяхме вечерта, се разхождахме с техните приятели и всеки един от тях държеше по една чаша вино. И единственият човек, който не държеше, беше баща ми. И аз питам майка ми най-директно, защото съм любопитен, на 7 съм човек. Питам я, защо тати не държи чаша, единственият, който не държи чаша. И при което майка ми отговаря с нещо от сорта на, той си е такъв, не обича да пие алкохол, никога не е пил. И аз си повярвах, също най-вероятно някога е пил, аз си повярвах наистина. При което в мисълта на 7 годишно дете минава, че ти реално можеш да стигнеш 40 годишна възраст да си живееш живота пълноценно и без да пиеш алкохол. И той, що ме стигнал, значи и аз мога. Това си го каза 7 годишния ми аз. И от тогава никога не съм пил алкохол. И няма и да пробвам. И аз се забавлявам и си живея живота по един уникален начин, без да пробвам алкохол. Затова, ако моите родители могат да вземат някакъв съвет от това видео, е, че децата копират дори най-малките неща от вас понякога, без да го осъзнавате.